Варна срещу Локомотив Пловдив. Финал на турнира Данон 2011. В изключително празнична обстановка двата отбора вече са на терена под ръководството на Николай Орданов и Николай Кънчев. Отборът на Спартак Варна в тъмно-сини екипи с жълти кантове, съперниците в червено. Победителят от този матч отива на стадион Сантьяго Бернабео на световното първенство Данон 2011 през месец октомври. Ето го и началото на срещата. 10-20 отборът на Локомотив Пловдив. Номер 1 Георги Ангелов, 2 Антонио Топалов, 3 Мартин Гарабедян, 4 Неделчо Стоянов, номер 5 Георги Николов, 6 Хасан Мустафа, 7 Цецо Главчев, 8 Петю Главчев, 9 Асен Димитров, с номер 10 Расим Сюлейман, 11 Томир Романски, 12 Иван Георгиев, номер 13 Архан Исив и 14 Ивайло Панев. За Спартак Варна, номер 1 Атанас Савов, 2 Румен Касабов, 3 Радослав Михайлов, номер 4 Галин Георгиев, 5 Тефил Асад, 6 Кристиян Костадинов, номер 7 Ангел Ангелов, 8 Данил Димов, 9 Ивелин Маджаров, 10 Димитър Митков, 11 Калоян Диев, 12 Георги Христов, 13 Семен Шейтанов и номер 14 Георги Милушев. Грешка в защита, възможност и това е 1-0. 1-0 за Спартак. Автор на попадението номер 7 Ангел Ангелов. Чудесно изява на вратаря Атанас Савов и възможност за контра на варненци. Един какво ще направи Калоян Диев. Изключителна битка около гол линията. Така приключва първото полувреме. Финал на турнира Данон 2011 Спартак Варна води с 1-0 срещу Локомотив Пловдив. Невероятен натиск на Локо Пловдив, но гол все още няма. Резултатът е 1-1. Номер 9 Асен Димитров. Около 3 минути до края на редовното време, но вероятно ще има и добавяне от реферите. Първият отбор вкара дъската си, а втория не отбележи,
край. По една душа. По грешка. Ангел се свира синьо, а се пада жълто. Отборът на Локо Пловдив ще изпълнява втори, т.е. вратаря на Локо Пловдив ще отива на вратата. Първи ще бият варненци. Уникална реакция на пловдивския вратар. Много мощно, много силно, точно изпълнение. Много точно Ангелов се разтегна като пантера. Неделчо Стоянов е зад топката. Ако той отбележи, Пловдив печели. Локо Пловдив е шампион на Дануняна 2011. Победната дуспа, единствената дуспа. Неделчо Стоянов. Аплодисменти за треньора Апостол Костадинов, който това да извади много тежък матч. Най-добър вратар Георги Ангелов, с който спаси по невероятен начин дуспата в финала. Голмайстор на турнира Александър Тимофеев, Черно море, 4 гола. Четвърто място за Черноморец Бургас. На трета позиция футболен клуб Черно море Варна. Второ място за достойните съперници отбора на Спартак Варна. Ангел Ангелов, капитана. Шампиони в турнира на Дануняна 2011 Локомотив Пловдив! Отборът на Локо Пловдив отива през месец октомври в Испания, в столицата Мадрид, на световното първенство Дануняна 2011. Старши треньор на Локо Пловдив Апостол Костадинов, човекът, който тактически изпечели финала, след като губеше през по-голямата част от матча, накрая неговите участници на късмети при душките. Финални думи от президента на Данон България, господин Дитер Шулц. Мерси. Добър ден! Как сте? Welcome to the 2011 final ceremony of the Danoniana. And personally, I would like to congratulate all the boys which have participated in this year's tournament. You are the future of Bulgarian football. And I'm sure that one day some of you will be playing for the Bulgarian national team. And I'm pleased to announce that you will now go to the Danone Final Nations Cup in October in Madrid, where you will be competing with the other finalists from 39 countries. So I wish you Kaksmet and Mutlavia. Thank you.